Моите приятели от църквата са моето семейство. Обичам църквата. Щастлив и пълноценен се чувствам тогава, когато съм сред общество от посветени и вярващи хора. Това е така, защото приоритет номер едно в моя живот е нашият небесен баща. Разбира се, когато позабравя своя приоритет, нещата ни тръгват на добре. Заради това се стремя винаги да слагам Господа пред себе си. Исус Христос придаде смисъл на моя живот. Бог заслужава да му подарим най-доброто от нашия живот, нашия талант, време и усилия. Той го заслужава, защото също даде най-доброто за нас. Открил съм своето място в църквата и знам защо съм част от нея. Нашата къща, която я купихме 1974 година, 40 години вече почти се мъчихме с ремонти на самната. За една нощ изгоря напълно. Останахме съвсем на улицата. Благодарение на тези наши приятели от Русе, от църквата, много ни помогнаха и за един месец издигнахме къщата наново. И благодаря много на всички, на вярващи, които ни помогнаха. Наново дядо Господ да им даде много здраве, живот и всичко най-хубаво, което желаят. И за един месец ние имаме нова къща, която много се радвам. Две поредни недели бях част от бригадата, която помагаше за възстановяването на опожарената къща на тези мили хора и се радвам, че можах да помогна със своите усилия, защото по този начин, помагайки на другите, аз служа на моя Бог и се чувствам щастлив от това. Искам да ви задам следния въпрос. Вярвате ли, че чрез вяра в Бога всичко е възможно? Да. Аз лично съм убедена, че чрез Божията помощ мога да постигна всичко. Както много хора, така и аз в моя живот имам много трудности и проблеми. Само единствено чрез вяра може да преодолеем и преборим всички трудности в нашия живот и наистина да бъдем победители. Обичам да участвам в молитвените групи. Исус наистина е номер едно в живота ми.
Защото така казва Господ на силите. Още веднъж, след малко, аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата. Ще разтърся и всичките народи. И отбраните неща на всички народи ще дойдат. И аз ще напълня тоя дом с слава, казва Господ на силите. Искаме да ви кажем отново добре дошли на тези, които дойдоха за втората част. Искаме да кажем да приветстваме и тези, които имат възможност да ни гледат онлайн. Днес младежи от цяла България, обединени под мотото заедно да преживеем едно духовно разтърсване, са се събрали на няколко места. Те са точно 7. 7 епицентъра имаме в цяла България. Това са София, Кюстендил, Монтана, Русе, Добрич, Пловдив, Ямбол. Тази година провеждаме поредица от дейности с мотото да живеем с Исус, да живеем на макс. И днес искаме заедно да преживеем едно разтърсване. То ни е необходимо, за да се събудим от нашата духовна дрямка, която ни е обхванала. Гордост, лицемерие, неверие, формализъм, скептицизъм, безразличие. Може би не ни идва спонтанно да хвалим нашия Бог. Спонтанното хваление идва само тогава, когато ние преживеме нещо дълбоко, нещо истинско с Него. Вярвам, че всеки един от нас има причина да хвали Спасителят ни. Дали е заради Неговите милости към нас, Неговите дела, дали е заради Неговият характер, ние имаме нужда да хвалим нашия Спасител. Нека се изправим и всички заедно да го хвалим.
живата вода. Жаждата тя утолява, жаждата душата, за любов, за мир и красота. Там, при реката Тила, там при живата вода. Влез и в нея цял се потопи, от водата и духът се днес роди. Гълъб бял на теб ще слезне там при реката и със сила той ще те дари. Чудна радост ще усетиш, радост в душата, с нова песен ще го хвалиш ти. Там при реката Тила, там при живата вода. Влез и в нея цял се потопи, от водата и духът се днес роди. Като цвете ще разцъфне твоето сърце и при хората ще слезне с грейнало лице. Нова светлина ще носиш вредом по света, правдата на Господа Христа. Там при реката Тила, там при живата вода. Влез и в нея цял се потопи, от водата и духът се днес роди. От водата и духът се днес роди. Бъде Исус превъзвишен, издигнато знаме над страната. Всеки да види, да познае, че само Исус е пътя. Да бъде Той, да бъде Той, да бъде Исус превъзвишен. Да бъде Той, да бъде Той, да бъде Исус превъзвишен. Стъпваме напред земята, малко по малко превземаме. С молитва въоръжени, крепостите падат долу, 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 долу. Да бъде Исус превъзвишен, издигнато знаме над страната. Всеки да види, да познае, че само Исус е пътя. Да бъде Той, да бъде Той, да бъде Исус превъзвишен. Да бъде Той, да бъде Той, да бъде Исус превъзвишен. Стъпваме напред земята, малко по малко превземаме. С молитва въоръжени, крепостите падат долу, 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 долу. Бъде Исус превъзвишен, издигнато знаме над страната. Всеки да види, да познае, че само Исус е пътя, че само Исус е пътя, че само Исус е пътя. Прати своя син на грешната земя,
можем да седнем. Ние наистина имаме нужда от разтърсване. Но това разтърсване не може да стане само чрез апели, чрез идеи, мероприятия, консумация, на екскурзии, приятни младежки програми. Това разтърсване може да го направи само Исус. Исус чрез Святия си Дух в нас. Възхитени от Божието величие и святост, нека със страхопочитание да поканим нашият Спасител да присъства между нас, да влияе върху нас, да пробуди. Поклонението не идва само от това, че Исус е всемогъщ, за огромната сила, която Той притежава, а и най-вече заради това, което е Той. Затова ще ви помоля, на който възможно, нека да коленичим, за да се помолим всички заедно. Господи, застанали сме пред Теб с всички наши слабости, с всички наши проблеми, с всички наши грижи. Господи, ние знаем, че не винаги Ти вземаш своето първо място в нашия живот. Но ние сме тук, защото искаме да преживеем един обрат в нашия живот. Защото искаме да Те поканим отново в Него и искаме Ти да вземеш своето първо място в живота ни. Господи, моля Те, дай ни сили, дай ни мъдрост, дай ни любов към Теб, така че наистина да успеем да променим живота си по най-добрия начин. Оставяме всичко в Твоите ръце, защото Ти си единственият, който може да ни подари най-доброто за нас. Бъди с нас и не ни изостави. Амин. Един от начините ни да се покланяме на нашия Спасител е когато заделим част от онова, което Той сам ни е дарил. Тази събота даренията са предназначени за младежкия отдел. Преди няколко съботи говорихме за защитеното село. Те ще отидат точно с тази цел, за да помогнем на децата, които са вече пълнолетни, но са израснали без родителска помощ, да направят нещо за себе си и за обществото. Милостта Ти към нас е голяма. Благодарни сме, Боже, за всичко, което ни даваш и че ни научаваш да даваме. Амин. Свят е Господ Бог. Стигнали сме ръце, в радостта, че наша сила е Бог. Покланяме Ти се и хвалим Теб, велик, прославен си Ти, нека пеем сега. Всеки един, свят е Господ Бог, всемогъщи, стоим в Твоята слава. Свят е Господ Бог, всемогъщи, стоим в Твоята слава, стоим в Твоята слава. Изтегнали сме ръце, в радостта, че наша сила е Бог. Покланяме Ти се и хвалим Теб, велик, прославен си Ти, нека пеем сега. Всеки един, свят е Господ Бог, всемогъщи, стоим в
Те, Господи, благодаря Ти за днешния ден. Да, за днешния ден. Беше дълъг ден. Благодаря Ти за работата. Да, благодаря Ти за работата. Да, колко съм уморен. Боже, моля Те за семейството ми. Благослови майка ми, сестра ми, мъжа Ти. Моля Те, благослови братовчедите ми, баба ми, дядо ми. Моля Те, благослови съседите. Моля Те, благослови съседите, да, тези съседи. Господи, моля Те, благодаря Ти за работата. Да, благослови шефа ми. Благослови шефа ми. Моля Те, благослови и пастора. Да, благослови жената на пастора. И децата на пастора. И кучето на пастора. И колата на пастора. Да. Моля Те, Господи, използвай ме в делото си. Нека бъда светлина и сол. Нека бъда сол и светлина. И светлина. И сол. И салата. И смирен. Нека бъда Твое. Амин. Амин. Събуждане в багажника на движеща се кола без шофьор. Събуждане от любопитна крава по средата на непозната поляна. Или върху съмнителен дюшек и посред езеро. Или с избухващи в леглото ти пържени яйца. Или с песничка: ставай, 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 не се излежавай. Деца, а вас какво събуждане би ви разтърсило? Събуди се! Събуди се! Това никога няма да го забравя. В казармата, когато ме будиха с шеше студена вода. Стани! Най-неприятното ми събуждане обикновено е сутрин. Мен ме събуждат духовно моментите, в които виждам, че Бог ми е приятел и мисли за мен най-доброто. Всички се събудиха, Дани пак заспа. Не съм заспал, защото Исус ме буди всяка сутрин. Той ми подарява един нов ден от моя нов живот. Мен ме събужда духовно примера на хората около мен. Мен духовно ме събуждат лошите моменти. Събуждат ме лошите събития около мен, от които Бог ме предпази. Събужда ме Божията загриженост и любов. Мен ме разтърсва топлото и приветливо отношение на хората към мен. Духовното докосване и духовното разтърсване
една и съща цел – духовното пробуждане. Затова, деца, пожелавам ви повече духовни докосвания, които да ви разтърсват, и по-малко разтърсвания, които едва да ви докосват. Господ ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи. Ще дойдат пред Него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Господ ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи. Ще дойдат пред Него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Окръстъси моя свят, отворих очи, възкръснах за нов живот. Исках всичко за себе си, но чувствах се сам, живеех в лъжа, далече от любовта. Бог разтърси сърцето ми, събуди от сън, избави душата ми. Искам всичко на Него да дам, да Му посветя, да Му подаря отново живота си. Господ ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи. Ще дойдат в Него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Господ ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи. Ще дойдат пред Него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Защото така казва Господ на силите. Още веднъж, след малко, аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата. Ще разтърся и всички народи, и те ще дойдат с най-отбраните си дарове. И аз ще изпълня този дом със слава, казва Господ на силите. Среброто е мое и златото е мое, казва Господ на силите. Последната слава на този дом ще бъде по-голяма от предишната, казва Господ на силите. И на това място ще дам мир, казва Господ на силите. Готови ли сте да бъдете разтърсени? Не чувам никой да реагира. Дръжте се здраво за седалките, надявам се никой да ни пострада. Но това, за което ни говори пророк Агей в неговата книга, е наистина едно силно разтърсване, което трябва да доведе хората до осъзнаване на Неговото величие и до принасяне на дарове в Неговия храм. Така че през следващите минути ще се спрем на книгата Агей. Това е една много малка книга от Стария Завет. Може би само една е по-малка. Тази е от 2 глави. И тези 2 глави, освен че говорят за разтърсване, са толкова силни, че не може човек да ги чете без да бъде разтърсен от това, което е записано там. Пророк Агей е много директен, много прям, много ясен в това, което говори. Думите му, дори може да кажем, че звучат малко грубо. Толкова е директен в посланията си.
но това е така, защото той има за цел да разтърси. Неговата задача е да извади народът от едно заспало състояние, в което се намира, и да го доведе до истинско и пълно поклонение и посвещение на Бога. Нека да ви кажа няколко думи за времето, в което пророк Агей пише и проповядва. Кое е това време? Това е малко след излизането на евреите от Вавилонски плен. VI-5 век преди Христа. В продължение на около 70 години евреите са били във Вавилонски плен. Там те нямат храм, там нямат богослужение, нямат лидери, нямат управление, нямат идентичност. Сега са минали вече 70 години, те са се върнали в Иерусалим, в своята родна земя, и Бог ги призовава да съградят храма. Всъщност, когато четем тази книга, тя е много кратка, но както казах, много разтърсваща. Ние може да прочетем за 3 разтърсвания. Първото, в първата глава, една вест от страна на пророка към народа, с която трябва да бъде разтърсен Божият народ. Втората вест на разтърсване откриваме тук в този текст, който прочетох, Агей 2 глава от 6 стих надолу. В нея се говори за едно разтърсване на народите, които са наоколо. Едно разтърсване, което ще ги доведе до там да признаят великия Бог и да му поднесат злато и сребро и дарове. Има още едно разтърсване в края на тази глава, което много ясно и сигурно ни насочва към края на човешката история. Защото в това разтърсване се казва, че Бог ще събори силата на царствата, ще прекатури колесниците и онези, които се возят на тях, и ще издигне Божият народ, ще го направи велика сила. През следващите минути искам да спра вниманието ви преди всичко на първото разтърсване. Ще кажем няколко думи за тези други 2 разтърсвания, но това, което засяга Божият народ, това, което засяга църквата, или може да кажем нас днес. Първият и втория стих. Във 2-та година на цар Дарий, в 6-тия месец, на първият ден от месеца, Господното слово дойде чрез пророка Агей към управителя на Юдея Зоровавел, Салатииловия син, и към първосвещеника Исус Йосидековия син. Тук ни е казано времето, в което е поднесена тази вест. 2-та година на цар Дарий, 6-тия месец, ако трябва да използваме нашето летобриене, трябва да кажем, че това се случва през месец август, 29 август, 520 година. Август месец е горещ месец, нали? А вестта, която пророк Агей отпраща към народа, съвсем не е разхладителна вест. Тя е много гореща и още повече нажежава обстановката. Бог се обръща към лидерите, забелязахте ли? Към управителя, който е Зоровавел, и свещеника, първосвещеника Исус Йосидековия син. Защо? Защото ако лидерите ни бъдат разтърсени, ако лидерите ни бъдат пробудени, тогава не може и Божият народ да бъде разтърсен и да бъде пробуден. И това, което казва в тези първи стихове от книгата, много силно засяга лидерите, тяхното осъзнаване, тяхното пробуждане. Така е и с църквата ни днес. Ако пасторите, ако лидерите на църквата ни бъдат разтърсени и събудени, не може да очакваме, не може да говорим за някакво пробуждане и съживление в самата църква. И още първите думи, които четем във 2-я стих, ни показват, че вестта няма да бъде много приятна. Това ще бъде една
много директна, много силна и груба вест. И ако някой днес е дошъл за да слуша поетични слова, нещо възвишено, ще я да го разочаровам. Ние сме дошли да бъдем разтърсени. И някои от думите, които пророк Агей казва, тогава са звучали грубо, може и това, което аз ще кажа също да прозвучи малко грубо. Но това идва от нашата вест. Вижте какво казва той. Този народ, казва, не е още времето, което щяло да дойде, времето да се построи Господния дом. В някои други преводи се казва, тия люди казват. Не звучи ли малко грубичко от страна на Бог да каже, този народ казва, тая църква, понякога не казваме ли, тая църква. И това изразява като че ли неуважение, някакво неуважение. Интересно е, че когато на други места в Стария Завет Бог използва тези думи, този народ или тия люди, той подготвя хората за доста пъдлива вест, за едно доста сериозно изобличение, което има да отправи. И ето го тук изобличението. Кое е основното обвинение, което пророк Агей отправя към народа, към лидерите и към народа. Той народ казва, не е още дошло времето, за да бъде съграден Господния дом. И ето какво казва от 4 до 11 стих. Време ли е самите вие да живеете в своите с дъски обковани къщи, докато този дом остава пуст? Сега така казва Господ на силите, помислете за постъпките си. Посяхте много, но малко събрахте. Ядете, но не се насищате. Пиете, но не се напивате. Обличате се, но на никого не е топло. И надничарят приема заплата, за да я сложи в скъсана кесия. Така казва Господ на силите. Помислете за постъпките си. Качете се в гората и докарайте дърва и постройте дома. И аз ще благоволя в него. И ще се прославя, казва Господ. Очаквахте много, а ето излезе малко. И когато го донесохте от дома си, аз духнах на него. Защо? Казва Господ на силите. Поради моя дом, който остава пуст, докато вие тичате всеки в своята къща. И така поради вас небето задържа росата си и земята възпира плода си, защото аз повиках суша на земята и по горите, на житото, на виното и на дървеното масло, на всичко, което произвежда земята, на хората, на добитъка и на всички трудове на човешките ръце. Много тежки думи. Господ казва, аз повиках суша. Защо? Заради вас. Ако Бог ни го каже това нещо, как ще се почувстваме? Представете ли си как са се чувствали евреите, които са получили тази вест? Кое е основното обвинение, което е отправено срещу тях? Коя е най-голямата им вина? Едно единствено нещо тук е споменато. Разбира се, около него има много обстоятелства. Но, кое е то? Че не са съградили Божия храм. Че Божия храм стои пуст. Това строителство е трябвало отдавна да бъде приключено. Когато евреите излизат от Вавилонски плен, новата империя, която идва на мястото на Вавилон, им дава право да се завърнат, да изградят столицата си, храма, и те го правят. Те започват да правят това нещо. 16 години преди това да се случи, 16 години преди това, строителството на храма е започнало. Обаче, поради различни причини, пречки отвън, загуба на мотивация отвътре, изгубване на смисъла, в един момент хората са спряли да градят Божия храм. И са започнали да си казват, още не е дошло времето. Сигурно по-нататък, като има по-добри времена, тогава ще трябва да изградим Божия храм. И тук идва изобличението, което Бог отправя. Агей изобличава лидерите на Божия народ и целия народ, не просто в това, че те търсят лукс и удобство. Това само по себе си не е чак толкова лошо. Това е някакъв естествен стремеж на човека. Всеки да търси по-добри условия на живот. Всеки има някакви стремежи в живота си да подобри своето социално положение и така нататък. И това е нещо нормално. Но големият проблем тук е, че тези хора търсят това, търсят удобството
и пренебрегват да изпълнят своя дълг към Бога. Пренебрегват да изпълнят задължението си да съградят Божия храм, който отдавна е трябвало да бъде съграден. Вижте какво казва. Не е дошло времето. Така ли казва Агей? А време ли е вие самите да живеете в своите с дъски обковани къщи, докато този дом остава пуст? Вижте къщите, си казва пророкът. Лукс, удобства. Вижте сега и храма. Пуст. Мизерия. Съборени стени. Развалини. Разхвърляни буклуци. Строителни материали с изтекал срок на давност, на годност. Стоят там, разхвърляни по двора и никакъв признак на живот. Открийте 10 разлики. Луксозните къщи и парцеливият храм. Мизерната църква, ако трябва да се изразим така. Сякаш Бог казва на хората: о, страхотна къща си построил. Я да видя какви са тези мебели в спалнята, това да не е орех, какъв матрак си купил, сигурно е 1000 лева, поздравявам те за избора, много добре. Я да видя кухнята, мрамор, керамични плотове, мивки, миялни машини, я да видя дневната, страхотен изглед към градината с цветя. Искаш ли да дойдеш да видиш моят дом, казва Господ. О, забравих, че всъщност не мога да ти поканя, защото той още не е съграден. Всичко е в развалини, разхвърлени са материали, строителни, буклуци, не мога да ти поканя. Това е срамно. Тогава е било срамно. Тази картина. Живеят хората, лидерите на еврейското общество и народът се стреми към същото в някакъв лукс, а Божия храм стои в развалини. Разбира се, ние искаме днес да бъдем разтърсени и си мислим за това как гледаме ние на нещата, на нашите собствени неща и на Божиите. По какъв начин се отнасяме към тези две области от нашия живот. Вярата ни, религията ни и нашия личен живот. Естествено е да търсим някакви удобства и някакъв лукс в къщите си, доколкото можем, доколкото имаме възможности. Когато трябва да си купим телефон, сигурно искаме да си купим най-доброто. Когато трябва да си купим компютър, сигурно искаме да си купим най-доброто. Как стои въпроса по отношение на църквата? Дали сме свикнали в църквата просто нещата да са най-обикновените, най-ефтините, най-мизерните, а пък всъщност в нашия личен живот съвсем други да бъдат целите ни. Нека си помислим също така и за нашето училище. Например, образование или работа. Не се ли стремим там да бъдем най-добрите, за да може да се развиваме? Не се ли стремим да бъдем перфектни на работното си място, перфектни в училище, а дали по същият начин се опитваме да дадем най-доброто в църквата? Това, което правим, да бъде съвършено. Не знам дали сте си замислили колко малко ни се вижда онова, което правим за себе си понякога и колко много, ако направим същото за Бога. Например, 20 лева много ли са или са малко? Когато ги даваме за Бог, това е огромна сума. Когато отидем обаче да пазаруваме нещо за себе си, много или малко са 20 лева? Това е толкова малко. Какво ще се купи с 20 лева? Или пък, ако трябва да отделим 2-3 часа през седмицата да направим нещо за църквата. Това много ли е или малко? Много е, защото сме толкова много заети. А ако трябва да гледаме някой филм или да направим нещо за себе си, 2 часа то нищо не е. Общо взето, този менталитет, секуларизиран менталитет, да поставя себе си, мой живот, моите удоволствия, моите цели, моите амбиции в центъра, пък Бог някъде във ъгъла, там. Ако
нещо се случи в живота ми, тогава мога да се обърна към него и да го потърся, е бил типичен не само за нашето време, а и тогава, във времето на Агей. Има нещо, което още повече утежнява ситуацията. Казах, че 16 години са минали от поставянето на основите на храма. Поставя го един чичо на Зоровавел. Какво е станало с материалите, които са били приготвени за построяването на храма? В книгата Ездра, 3 глава, 7 стих, книгата Ездра, 3 глава, Ездра 3 глава, 7 стих, се описва това, което, тъй като по времето на Ездра трябва подготовката за съграждането на храма, и ни се казва как всичко е било приготвено. Дадоха пари на каменоделци и дърводелците, и ядене, и пиене, и дървено масло за сидонците и тиряните, за да докарат кедрови дървета от Ливан в морето на Йопия, според както персийския цар Кир им беше позволил. Всичко е приготвено. Кедрови дървета стоят нарязани. Сега обаче, вижте Агей 1 глава 8 стих. Няма материали. И Бог казва: качете се в гората и докарайте дърва и постройте дома. Какво е станало с тези материали? Ами, Бог казва: какви хубави къщи, обковани с ламперия. Това да не е кедър. Много добър избор. Аз си бях поръчал за моя храм, за моя дом, малко кедрови дървета, обаче не знам къде отидаха. Случайно да сте ги виждали? Не, Бог не е толкова деликатен. В случая той наистина е груб. И казва: какво правите? Мислите за себе си, а оставате моя дом пуст. Някои коментатори смятат, че точно това се е случило. Трудности, проблеми в съграждането, хората са казали: да спрем да градим. Какво ще правим с този материал? Няма да го хвърлим. Дай да го оползотворим. И това е разумно, нали? Що да го хвърляме, що да изгние, да го вали дъжда. И айде, не правили си хубави къщи хората. За съжаление, понякога и ние действаме така. Църквата е по-скоро за да получим нещо за себе си. Консуматори сме. Отиваме, трябва хубаво да бъдем нахранени там, духовно, трябва да чуем така хубава музика, да се прекараме добре и да се върнем вкъщи доволни, заредени, с духовна енергия, да може цяла седмица да се борим с греха и с злото. И това е, ние сме нахранени. Друг път обаче, когато нещата не са толкова добре, ние си казваме: не останах доволен днес. Бог казва: не, елате и стройте, елате и работете. Това е, което Той иска от нас. Тие люди, Той не ги нарича даже мои люди. Малко по-надолу ги нарича. Малко по-надолу им казва, че е с тях, но нещата вече са се променили. Понякога и ние живеем така за себе си и тогава вече спираме да бъдем Божии люди. И те са казвали: времето не е дошло. Не знам как са тълкували пророчествата, но сигурно са си казвали: има още време. Това, което пророк Иеремия казва, че след 70 години трябва да се построи храма, това ще се случи по друго време. Сега е време за какво? Сега е време за нас. Какво отлагаме? За какво казваме, че не му е времето? Какви важни решения в нашия живот оставаме за малко по-късно? Какви наши решения да служим на Бога, да се ангажираме в Неговото дело? Смятаме, че ще им дойде времето. Малко по-късно, след 1-2 години. Пророк Агей казва, че сега е времето. Сега е момента. Не трябва да се отлага. Ако си взел някакво важно решение за Бога и имаш някакви трудности, не си казвай: ще чакам по-добри времена. Не, винаги ще има трудности и Сатана винаги ще се опитва да ни спъне по пътя. Сега е времето, сега е моментът. Сега е дошъл моментът, в който Божият храм да бъде съграден, казва Бог. 5 стих. Помислете за постъпките си. Вижте и 7 стих. Така казва Господ на силите. Помислете за постъпките си. И Агей казва, че техните постъпки
са причина за техните проблеми и страдания. Ако прочетем от 8 до 11 стих, ще видим колко много са били проблемите, които са имали. Даже още от 6 стих. Посяхте много, но малко събрахте. Ядете, но не се насищате. Пиете, но не се напивате. Обличате си, но на никого не му е топло. И надничарят приема заплатата, за да я сложи в скъсана кесия. Очаквахте много, 9 стих, а ето излезе малко. И когато го донесахте от дома си, аз духнах на него. Защо? Казва Господ на силите. Поради моя дом, който остава пуст. Всъщност, Бог ни кани да се размислим понякога. Ако видим, че в нашия живот нещата ни вървят както трябва. Всичко се обърква. Стремим се да постигнем някакви цели в образованието си, в работата си, в материалните неща, но всичко започва да се обърква. Бог казва, помислете за постъпките си. Как сте изградили ценностната система? Кое е на първо място във вашия живот? Дали Бог е някъде захвърлен във ъгъла или то е първото нещо, за което мислите? Сушата, липсата на плодородие, за които става въпрос по-надолу и в 10 стих. Всичко това Бог казва е заради вашите постъпки. И аз тук искам да си замислим. Много хора казват, остави ги тези причина, следствие и така нататък. То е толкова объркано всичко в живота ни, че не можеш да разбереш дали Бог те благославя или не. Няма гаранция, че ако си верен на Бога, ще бъдеш благословен. Няма гаранция, че ако не си верен на Бога, Той ще те накаже по някакъв начин. Бог обаче казва, помислете си. И по-нататък във втората глава отново казва, помислете си. 15 стих. И сега ви моля, размислете. Поразих ви сушителен вятър в миналото. 18 стих. А сега размислете как ще бъде от днес нататък, от 24-тия ден на 9-тия месец. Размислете го, пак казва, в края на 18 стих. Вижте 19 стих на втората глава. Посятото още ли е в житницата? При това лозата, смокинята, нарът и маслината още не са родили плод. Обаче от днес ще ви благословя. Бог казва, ето вие започнахте да строите храма. От днес ще ви благословя. Това е нещо, което трябва да разберем. И да сме 100% сигурни, че е така в живота ни. Ако сме верни на Бога, Той има грижата да ни благослови. Ако поставим на първо място в нашия живот Него, Неговото служене, Неговото дело, Той казва, аз ще ви благословя. И обратното. Ако не го поставим, тогава животът ни ще бъде неудовлетворен. Ще се опитваме, ще се стремим, ще си поставяме цели, цялото време ще отдаваме и пак няма да можем да получим в крайна сметка удовлетворение. Ние влизаме в един омагьосан кръг. Бог ни казва, ела, имам нужда от теб. Направи това и това. Ние казваме, Господи, не виждаш ли, живота ми е пълна каша, искам да оправя живота си, нямам време сега за тези неща. Трябва с това да се занимавам. Трябва да работя, трябва да обръщам време, да отделям време за семейството си, за образованието си и така нататък. Нека да оправя първо кашата и тогава ще дойда. Обаче нещата са точно обратните. Бог казва, ела, и тогава кашата в твоя живот ще се оправи. Ето такава е била ситуацията във времето на Агей. Наистина силни думи, но истинни думи. Бог иска да промени живота ни. Бог иска да разтърси живота ни, за да може да поставим на първо място Него и по този начин нещата в нашия живот да се подредят. Вижте какво се случва с слушателите на пророка Агей. 12 стих. Тогава Зоровавел, Салатииловия син и първосвещеникът Исус, Йоседяковия син, и целият оцелял народ послуша гласа на Господа своя Бог и думите на пророка Агей, както го беше изпратил Господ техния Бог, и народът се оплаши от Господа. И вижте 14 стих. И Господ възбуди духа на управителя на Юдея Зоровавел, Салатииловия син, и духа на първосвещеника Исус, Йоседяковия син, и духа на целия оцелял народ. И те дойдоха и работиха в дома на Господа на силите своя Бог. Страхотен отклик от страна на слушателите. Не знам как се чувствате, когато слушате някакви изобличителни вести. Може да не се отнасят за вас. Тези неща, които говорим сега, сигурно не се отнасят за всички.
И въпреки всичко, когато спрямо нас е отправена някаква изобличителна вест, когато Бог ни казва: подреди приоритетите си, постави ме на първо място, защото си ме захвърлял някъде, как реагираме? Може да се разбунтуваме, може да кажем: не искам да слушам такива фанатични приказки, аз си живея спокойно, аз искам да си бъда нормален християнин, обикновен християнин, не да стигам до някакви крайности и така нататък. Опитваме се да припишем някаква радикализация на дадената вест. Може да направим нещо друго. Послушаха. Вижте какво се казва. Послушаха гласа на Господа. И народът се оплаши от Господа. Две неща. Послушаха и се оплаши. Това какво значи? Това значи да приемем на сериозно Бог в нашия живот. Страхът от Господа не е някакъв панически страх. Ние четем. Той е един респект по отношение на това, което Бог казва, по отношение на Неговите заповеди, по отношение на Неговите изисквания, по отношение на Неговата личност. Един силен респект и послушание. И това води до едно невероятно пробуждане. 14 стих се казва: Господ възбуди духа. Гръцкият превод на Стария Завет, Септуагинтата, използва една думичка екзегейро, която означава събуждам, пробуждам, възкресявам, даже на някои места е използвана тази думичка в Новия Завет. И ние тази година като цяло сме посветили годината на духовно пробуждане. Това е нещо много, много значимо, което се случва. Послушаха, оплашиха се и бяха събудени. Всъщност, Бог им казва, след като се казва, че те са се оплашили, 13 стих: аз съм с вас. Демек, не се притеснявайте. Няма от какво да се плашите. Когато сте верни, тогава няма от какво да се боите. Всичко е наред. И те станаха и започнаха да градят. Ето това е пробудената църква. Това е пробуденият народ. Народ, който работи. Дойдоха и работиха в дома на Господа на силите, своя Бог. Ето го разтърсването, което е отправено към Божият народ. Разтърсване, което трябва да извади хората от тяхното самодоволство, от тяхните грижи, от тяхната каша, която са забъркали в живота си, и да ги постави в Божият дом, да ги постави в един нормален ритъм на живота, в който Бог е на първо място и всичко останало в живота им се подрежда. Казах, че в тази глава има още две разтърсвания, само ще ги спомена. Във втората глава от 6 до 9 стих ние прочетохме в началото този текст: затова така казва Господ на силите: още веднъж и след малко аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата, ще разтърся и всичките народи, и те ще дойдат с най-отбраните си дарове. И аз ще изпълня този дом със слава, казва Господ на силите. Среброто е мое и златото е мое, казва Господ на силите. Среброто е мое и златото е мое, казва Господ. И вижте, народите ще отидат и ще се поклонят пред Бога, ще принесат своите дарове. Това е нещо, което е трябвало да се случи, след като храмът бъде построен. Евреите винаги това са очаквали, нали? Всички народи да дойдат и да признаят техния Бог. Това никога не се случва. Новия Завет отправя тези стихове към това, което се случва с идването на Исус Христос и издигането на небесния храм в небето. Но всъщност тук има една много важна идея. Когато Божият народ е събуден, когато църквата е събудена, тя може да предизвика разтърсване, пробуждане в обществото. Хората, които не познават, не вярват в Бога, да бъдат разтърсени и да дойдат пред Бога и да се поклонят. Бог казва: златото, среброто е мое. Много често ние казваме: нямаме средства за това, нямаме за онова, имаме нужда за този проект. Бог казва: няма проблеми, всичко е мое. Въпросът е доколко вие сте готови да го получите и да го използвате за моя прослава.
Това, което тук е описано, е нещо подобно на това, което се случва във времето на съграждането на първия храм. Давид и Соломон. Идват архитекти, идват каменоделци, идват дърводелци, идват дърворезбари от всички народи наоколо. Бог праща хора, Бог праща злато, Бог праща материали от всички народи, за да може храмът да бъде съграден. Знаете ли, точно това очаквам да се случи и с църквата. Бог чрез църквата да разтърси обществото. И тогава хора от бизнеса, от политиката, от изкуството, от образованието да дойдат и да дадат своя принос в съграждането на църквата. Хора от всякакви области на живота. Да разпознаят Бога. И дори да не го изповядат за свой Бог, Божия дух да ги доведе до служене по някакъв начин. Да дадат за Бог и за църквата своите дарове и своите ценности. И последното споменаване, всъщност това е второто споменаване на разтърсване. В първа глава думичката разтърсване не се споменава. Имаме думичката събуждане, пробуждане, възбуждане на духовете. За втори път всъщност разтърсването го откриваме в края на книгата Агей. Това е втората глава от 20 до 23 стих. Говори на управителя на Юдея Зоровавел така: аз ще разтърся небето и земята, ще преобърна престола на царствата и ще съборя силата на царствата на народите, ще прекатуря колесниците и онези, които се возят на тях, и конете, и издачите им ще паднат, всеки от меча на брата си. В онзи ден, казва Господ на силите, ще вземат тебе, служителю мой, Зоровавелю, това ударение не знам къде да го поставя, сине Салатиилов, казва Господ, и ще ти положа като печат, защото те избрах, казва Господ на силите. Няма да говоря много, затова само ще кажа две думички. За какво разтърсване става въпрос тук? Едно разтърсване, което ще сложи край на човешката история. Едно разтърсване, в което царствата ще бъдат съборени, силите, армиите ще бъдат разбити и вижте, Бог казва, ще те положа като печат, защото те избрах, казва Господ на силите. Това е нещо, което предстои да се случи. Бог е обещал, че ще дойде. Ще сложи край на страданието, ще сложи край на греха и ще установи Божието царство, своето царство тук на земята. За да се случи това, обаче, преди да се случи това по-точно, Бог иска да разтърси църквата. Бог иска да разтърси всеки един от нас. Всеки един от нас да постави на първо място в живота си именно Него. Той да бъде номер едно в нашия живот, както пише на тези тениски Jesus is number one. Но това да не бъде само един слоган, да не бъде само едно заявление от наша страна, но да бъде истински преживяно и част от нашето ежедневие. Не знам дали Бог ви говори нещо чрез книгата Агей, но ако е така, ще ви поканя в края да се помолим, както сте седнали, може да затворим очи, да сведем глави и да се помолим на Бог. Господи, ние искаме да Те слушаме днес. Искаме, както във времето на пророк Агей, народът, свещениците, управителите са послушали Твоя глас. Искаме и днес да послушаме Твоя глас, Господи. Искаме да отворим сърцата си и да Ти позволим да действаш. Само Ти си този, който може да извършиш пробуждане в нашия живот. Само Ти можеш да ни върнеш отново радостта от връзката с Тебе. Само Ти можеш да направиш така, че разтърсвайки, обърквайки нещата в нашия живот, всъщност те да дойдат на мястото си. Молим Те, Господи, стоим пред Тебе и Ти молим, разтърси ни и ни събуди. Амин.
ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи ще дойдат пред него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Господ ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи ще дойдат пред него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Бог разтърси моя свят, отворих очи, възкръснах за нов живот. Исках всичко за себе си, но чувствах се сам, живеех в лъжа, далече от любовта. Бог разтърси сърцето ми, събуди от сън, избави душата ми. Исках всичко на Него да дам, да Му посветя, да Му подаря отново живота си. Господ ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи ще дойдат пред него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Господ ще разтърси небето и земята, морето и сушата и всичките народи ще дойдат пред него да се поклонят и злато и сребро да принесат. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Божия дом се изпълва със слава, Божия дом се изпълва с мир. Бог апелира: ела. Работи, не се предавай. Бъди постоянен. Израствай. Не се страхувай. Вярвай. Той очаква от нас да дадем всичко, на което сме способни. Да посветим на Него всичките си дарби, цялото си време, всичко, което можем и имаме. Желаем ли, въпреки това дали сме готови? Защото ако искаме да бъдем готови, можем никога да не се почувстваме готови да направим това за Исус. Нека да извадим Бог от нашия прашен долап в съзнанието ни и да го поставим на първото му място. Нека Бог влее ресурсът, от който имаме нужда. Нека прогони апатията, нека му съдействаме, нека не се обезсърчаваме. И това да го направи чрез силата на Святия Дух. Сега ще чуем една песен с едно много, за мен лично въздействащо заглавие "Дишам". Нещо, от което не само имаме нужда, а без което не можем. Който аз дишам,
Нека всички заедно да потвърдим решението си да се предадем на Бог с една молитва. Боже свят и велик, в нашето забързано ежедневие често те загубваме от поглед. Татко свят и около нас сме заобиколени от толкова много напрежение, грижи. Сблъскваме се постоянно с трудности, проблеми. Виждаме колко много болка има по този свят. Понякога в нас пропълзява една тръпка на страх, но нека не тя ни връща към Теб, Отче. Ти си ни дал толкова много дарби, с които да работим за Теб. Моля Те, Господи Исусе, да не ги зароваме в земята. Моля Те, Татко Святи, нека не си говорим само за разтърсване. Нека не си говорим само, че трябва да направим това и това. Нека малко по малко, крачка по крачка, стъпка по стъпка, действие по действие, заедно с Твоята помощ да работим за Теб. Нека, Господи, всеки ден да се обновяваме. Нека не заспиваме, Татко. Когато заспиваме, не ни го позволявай, събуждай ни. Имаме нужда от Теб. Само Ти можеш да направиш това разтърсване в нас. Молим Те, направи го за нас, Отче. Амин. Най-доброто за теб искам да дам, най-красивите дни ти ги вземи, най-добрите мечти, най-доброто от моя живот е за теб. Господи, познаваш ме